вас предполагам и аз не обичам майстора да го чакам да дойде вкъщи. Отнема супер много време, чакаш, надяваш се, ангажираш се. Затова реших днес да се пробвам сама да сглобя това нещо. Мисля, че се казва сифон за мивка. Мивката е опака, съвсем стандартна от старите. Ето сега стигнахме и до същинската част. Трябва да свалим старата мивка. Аз съм въоръжена след това нещо. Просто го отвиваме, то не е много сложно. Отдолу съм подготвила една кофа, защото силно ще се излее вода. И така, отвивам го. Супер. Може би трябва да ви сваля. Ето изтече тази гага, за която ви казах, че ще изтече. Ето я, изтече. Йо. Така. Сега ще взема това и както направих с предното, просто ще завиня това отгоре. Като гледам, тук нашия преливник си е окей. Ще да го сменим, ако е окей. Защото ще е улица. Да го сменим. Ето така, ще го сложим ето това. Да, това ще си влезе. Ето сега ще дигна да се види. Тук не правя нищо по-различно от това, което направих с другата. Просто го завиваш и така. Това нещичко, то просто беше хванато тук. И отзад така наречения преливник е тази дядка, ето я, ще я махна. Просто ще я махна, ето я. Така, нашето новото е ето тук, ето го, ето му и това нещо. Добре, взимам го и отивам от другата страна, за да го монтирам. То съответно ще бъде, това болче трябва да излиза от тук. Аз ще сложа камерата и тук така, за да може да се вижда какво правя, докато ръцете ми са заети. Така, надявам се да се вижда добре. Какво правим? Отвивам това нещо и както казах вече го монтирам ей тук. Стигам да бяха толкова рози, както го представях. Ще да бъде супер, ама те не са. Лошо. Така. Добре, някакси трябва да го хвана. Няма да го хвана, така си представя, ще го хвана. Добре, и каквото... То трябва да е така. Обаче нашата миска естествено не е както трябва да бъдат всички стандартни мишки. Нищо, ще го измислим. Просто
Така, пробвам пак със старото, слагам това в това и ще го сложа тук. Отново към старата ни джаджа. Дано да стане, защото никак не ми се иска да дупча с разни бонуси и такива глупости. Не да бъде много забавно. Това верно ли спадна там? Много неприятно. Я ще пробвам да... Какво да получи става и трябва да точно нещо. Сега ще изтече вода. Ето го! Ау, отвратително! Трябва да бръкна вътре. Добре, хубаво. Хора, какви неща в името на това да имаш кухня и да не се занимаваш с чакане на майстор. Това е най-големия ми ужас. Идеята да наместя тръпичката отгоре. Ето така. И се трябва да наместя тръпичката отдолу. О, ужас, трябва пак да го отворя. Така. Тази част тук се оказва най-лесната. По-трудно е да свържеш ето това чудо с другото нещо. Просветиските ябълки. Ако не успея, ще се наложи да викна майстор. Колкото и да не ми се иска. Признавам си, не ми се иска. Ау! Добре, я да се слагат едновременно. Так. Добре. Сега слагам това отново. Трябва да е плътно. Добре. Затягаме. Така, трябва да са колкото се може по-добре затегнати. Както разбрахме, за да не тече. Затова са тия уплътнения. Ето го, тук се намира нещото. Аз не можах да го монтирам новото, защото тук явно е дълбано с нещо в дървото, за да може да стане. Аз не разполагам с необходимите инструменти. Тези неща трябва да са добре затегнати. И сега пореден опит. Махам статива. Ето мръсния канал. Тук отива пералнята. Трябва да сложим още едно, което да върви натам. Ето го и него, за да може да се пусне и миялната към цялата тази история. Само че това аз не мога да го направя. Както и да е, малко отклонение. Сега връщам мивката на мястото и там отзад. И монтираме цялата работа. Така. Ето нещата отново. И като преди малко ще вкарам тази тръбичка в мръсния канал там отзад и ще пусна водата с надеждата да няма теч. Това е. Пускам да видим какво ще стане. И за сега не капе. Много съм щастлива.
майстор, успях сама да си го сглобя. Това какво значи? Това значи, че всеки може да си го направи сам. Може би ще има малко повече излята вода насам натам, може би ще отнеме с 10 минути повече, отколкото ако се викнеш майстор и той го сглобява като период на процес, но със сигурност си спестявате време, в което вие чакате някой да дойде вкъщи и да ви го сглоби, трябва да му се обаждате, да се отговаряте и така нататък. Явно можете да отидете самички до най-близката железария или някой от големите хипермаркети за такива неща и да си го купите. Аз честно казвам просто грабнах това, което най-много приличаше на това вкъщи. И като попитах едно от момчетата, които работят в този голям магазин, той ми каза, ти си оцелила бингото, взела си правилното. Съответно, да, има хора там, които работят и вие може да ги попитате. Дали в железарията малката квартална или някой по-голям магазин, няма значение. Просто питате, те ви обясняват и се пробвате да си го сглобите. Ако ви се занимава, разбира се, на мен ми е по-интересно, отколкото да си седя в офиса и да работя зад компютъра. Но какво да се прави, това е моята работа. Работя зад компютър.